Значение на ранното детство за развитието на детето. Периодът на ранното детство е критичен за развитието на детето и в голяма степен предопределя бъдещето му. В последните години особено внимание се обръща на ранното откриване на проблеми в детското развитие, като умствена изостаналост и аутизъм, с цел ранна интервенция при тези състояния. Интензивната, добре подготвена и навременна интервенция може да подобри прогнозата и качеството на живот на много семейства, чието деца са определени като рискови по отношение на когнитивното, социалното или емоционалното си развитие. Дори деца с заболявания като детска церебрална парализа, с ментална ретардация, аутизъм и други, за които се смята, че няма лечение, могат да имат прогрес в развитието си, ако получат възможност за ранна интервенция. Ранното откриване на тези деца е ключово за интервенцията. Ранното откриване изисква от вас да знаете какви са очакваните показатели за развитие в определени области като моторика, говор, емоционално-социално развитие. Във всички случаи, в които имате притеснение относно това как се развива вашето дете, е препоръчително да се обърнете за консултация към различни специалисти, работещи с деца. Това може да бъде вашият личен лекар, педиатър, детски клиничен психолог, логопед и други. По време на една такава консултация, освен физическото развитие, се наблюдават и регистрират постижения по различни показатели. Това е от изключително значение за детето, защото освен идентифицирането на риск, оценката на развитие включва и разкриване на потенциала на детето.